Днес ще ви представим поредния проект за цялостно решение на апартамент, който е миниатюрен от една стая. В антрето имаме 4 крил гардероб. Едното крило е в две части с портманто. Вратите се отварят отдолу догоре цели, от земята до тавана. Всичко в този апартамент е с малко по-скъпи панти, които са с плавно прибиране, но това е едно доста голямо удобство, защото първо не трябва да ги прибираш до край, второ, че се прибират плавно и не шумят, ако един от хората спи. Вътре в гардероба имаме механизми за изтегляне, тъй като е по-плитък, за да може да се събират дрехите. Холската част е решена с голямо обширно място за аудио-видеотехника, с два остъклени шкафа и един долен ред, тъй като мястото наистина е малко, да има място за всичко. В едната част, съответно, е кухнята. Всичко в този апартамент е решено в свежи цветове за младежите, които ще живеят тук. Чекмеджетата са пълно изтегляне, плавно прибиране, кошницата за бутилки също, с поставки, които се свалят, за да се мият. Имаме телескопичен аспиратор, хармоничен горен шкаф. По тяхно желание шкафа за микровълновата е с капак. Уредите са за вграждане, пералня и хладилник, така че да имаме едно монолитно, красиво, цветно лице. Тъй като кухнята е достатъчно малка, има едно оширение, което съответно е в холската част и по-скоро в спалната част, и затова е направено скрито с врати, които се прибират. Имаме работен плод, стелаж, на който да се събират подправки и други неща, и съответно горе и долу шкафове за различни съдове. В спалната част имаме също 3 крил гардероб. Едната част е с раква, съответно, защото е зад облегалката на канапето. Там имаме и кът, в който се събират резервни столове, за да не се трупат из стаята и да задръстват. Това е така, защото масата също е специална, която е едновременно холска маса и маса за хранене. Като се разтегне, на нея спокойно могат да се хранят 6 или 8 души. Когато тя е сгъната, има и още една функция, тя е крак на падащото легло. Така че нямаме нужда от отделен крак. Затова и няма дръжки на леглото, а то се сваля с тази симпатична връв. Под канапето естествено има голяма ракла за допълнително място, което, разбира се, всеки един апартамент е необходимо. Падащото легло е с механизъм на хефеле, без сваляне на седалната възглавница, само махаме облегалките и леглото е готово за употреба. Свалянето е лесно, без никакви усилия. Имаме традиционните колани, те служат да не се свлича матрака и съответно с тях защитваме възглавниците и завивките. Вече знаете, че който има падащо легло, никога повече не си оправя кревата. Вградено LED диодно осветление, то харчи изключително малко и съответно има дълъг живот, 50-100 000 работни часа. Дигането е също така лесно, без никакви усилия. Само се поставят двете облегалки и отново имаме хол. Така че може да ставате и да си лягате много пъти на ден без усилия. Младежкият дух на интериора е все пак в съответствие с духа на тия хора, които ще го обитават. Благодаря за гледането.